всички! Аз съм Ванеста, както знаете. Днес съм в Пампорово на почивка цяла седмица и специално имам едно нещо, което искам да ви покажа. То е измайсторено от дърво. Музикална кутия. Зад мен купих си от Пампорово. Хубаво, нали? Но още, за да е хубаво, трябва да ви го покажа. Аз още не съм го виждала, но е време да ви го покажа. Мисля, че е добре. Като цир. Моята музикална кутия. Нека да посвирим. Това е измайсторено от дърво. Което е стабилно. Ако бяхте тук, щяхте да го пипнете и да си го видите. Както виждате, ето тук има картинки на подобни на него. Ето да ви покажа как се прибира. Ето тук има една дупка и я слагам, за да излезе някаквото крайче, но чака да го прибера. Купих го, то струва, мисля, че... Купих го от един специален магазин, който вътре има само дърво измайсторени неща. Дори предложиха за 40 лева да ми направят портрет от дърво. За мен е доста скъпо. Не искам просто да го таковам. Това беше от мен. Ето това най-много ми харесва. Споделете кое ви харесва. Това е първото. Второ, трето, четвърто, пето, шесто. От шесте, което най-много ми харесва. Ще се видим скоро!